И ще се радвам да дойдете на стримовете. Ще правим готини работи, ще е много яко. 12 seconds later. Заедно като... да, стига се обясня. Не коментираме какво е станало. В смисъл... Всичко е точно. Да. Нищо не е станало. Сега момента за да направим възможно това да стримвам. Ще се радвам да дойдете на моите стримове. Да сме като една общност, да сме заедно всички. И да. Да, това не го ли такова, бе? Не съм, чакайте, ще ги мют на тея, че... Право на нашия. Ще служим. Браво, бе! Аз се кефа, защото той ни прави играта. Ако вземе да спечелим един рунд, ще е добре, защото поне да се отстрам. Е, това нашия направо имаш. Това ме изкефи. Поне се отсрамихме. Значи, на предпоследния рунд успяхме да спечелим и се отсрамих. Това много ми изкефи. В смисъл, поне няма да мога да кажа, че са ни били на нула. Това е с благодарение на нашия. Браво. Наистина, браво. Чакай. Ето. Всичко, което исках да кажа, понеже вече сигурно за 100 път го казах, но в стримовете ми ще има игри, ще си говорим вече, там ще мога да пишете, ще правим всякакви забавни неща, ще решаваме загадки, може да гадки, такива неща ще е забавно. Със сигурност ще играем игри, това повече от сигурно, ще си говорим за някакви неща ще се организират, може да ми давате идеи за клипчета. И да, ще се радвам наистина да, както казах вече като общност, да бъдем заедно на стримовете. Добре, изкемпих, добре, ама там ме видя. Кофти. Но... ще направим още една. Да. Няма смисъл 1 час за видео, като аз ще го и обработя. Стане към половин час и всичко е перфектно. Защо съм с спайка? Spike. 12 seconds later. Да, GG. Загубих. Добре, това беше определено много излагаща игра. Направо 3 кила. Това е ужасно. Истина, това е много зле. Но има такива игри. 4. Добре, сбърках. Да, така че надявам се да ви е харесало видеото. Ако е било така, може да отидете тук долу да се абонирате. И може да оставите по едно харесване на това видео. Ще се радвам, наистина. И така ще разбера, че ви харесва контента с гейминг. Разбира се, няма само гейминг да правим. Ще правим в моя канал сега, понеже не съм уточнил, ще правим предизвикателства, гейминг видеа, загадки да правим. Ще има излизания навънка и някакви търсени и правене на неща. Не мога да се сетя, честно ви кажа, но наистина тези неща, които до сега изредих, ще ги има. И просто да, ако това ви харесва като контент и правим някакви Yu-Gi-Oh! Unboxinги с бустери, когато стане малко по абонати. Така че, ако не си се абонирал, сега е времето, цъкай го. И... Чакай, не бързай толкова. Не бързайте, чакайте. Спазвам си обещанията, не съм забравил. Имам да ви показвам шопа. Шопа Indeed е с някакви... Между другото няма толкова... Има готини скинове горе.
Да, ето го първия между другото, този мен лично не ме кефи, защото е на Один, аз Один не ползвам, това е картечница и е малко тъпо да играеш с Один. Самия модел е готин, обаче за... Ето моя анимацията. Обаче... Следващото оръжие... ножка. Ще трябва да се отуча. Нож. Който между другото изглежда уникално според мен. Това е много як нож. Мен любимото ми оръжия са едни на, не знам точно как се казват, но Ninja Water, дето бяха. Това са уникални. Имат много яки ножки. Имат много яки оръжия и просто уникални. Ето го и другия нож, който е малко по-бейсик. Не е зле. Мен лично ме кефи оня другия, защото по-изиска, не знам, някакво такова подсак. Да, мен повече ме кефи лично. Зацепи, ако се чуете какво стана. Жълто готино е. Не е зле. И четвъртото отново Один, което също няма да ползваме. Пак зацепи. Зацепи. Заби. Момичешко. Но има готина музика. Ето ги и другите. Те всичките тук са еднакви, така че ще ви покажа просто едно от всичките анимацията. Пак има Один. Защо? Има финишър. От кога това оръжие има финишър? Защо не съм знаел? Това защото е новото, да, аз говоря и за старото, да, това е като цяло. В смисъл, в бъндъл е Phantom, който прави същото като преди малко оръжието, която... дайте да видим какво прави. Или онова на водното, дето се върти такова. Да, не мога да обясня, не знам как се казва. Да, това е обжето, има някакви стикерчета тук. Това между другото е много яко. Това е яко. И това също ме кефи. Добре, да бе постарали се определено. Другите са просто... Ето това, което тук видяхте. Просто кежуал ножки. Знаете ли какво? Просто ще си пиша текст на видеото, в който се поправям за някакви грешни думи, защото просто... Не знам, на всеки се случва да сбъркам, но това с ножките трябва да го прекратя. Да, ако виждате как му се промени аурата, има вече отстранява. Защото ако сте се зачуди случайно тези неща, какви са, това са варианти на ножовете. Да. Мен лично ме кефи тоя или... къде беше? Ето това. Нормалния, кежуал и това. Това е обзето. Да, това е. Беше ми много приятно. Ако и на вас ви е било приятно, както казах вече всичките нормални неща за ютубъри, не искам да съм освен, но просто наистина целта ни е 50 абоната, пак напомням. И ако ви е харесало видеото, харесвайте. А сега, бай-бай от мен. Чао!